Здравейте и добре дошли на кафе. Започваме днешното предаване с ремонта на моя апартамент, рубриката, в която през този ремонт даваме съвети на вас как да направите, обновите жилището си или как да стартирате ремонта си. Моят все още се движи някъде къмто началото и вината не е на Алекс. Здравей, Гала. Чао, довиждане, приятели. Здравей. Алекс Ковачев, Кремена Калджан, хората, които се занимават с... Аз знам, които се занимават с това, което правим. Днес обаче наистина няма да по никакъв начин да е свързано това, което ще покажем с моя апартамент, защото ще си говорим за тавани и то за някакви ултрамодерни, според мен, технологии. Поне аз не съм виждала, вие най-вероятно сте ги виждали. След малко ще покажем как се случват. Но преди да покажем тези нови, ми кажете още, има ли разнообразие при правенето на тавани? Има разнообразие. Тавана може да бъде боядисан с латекс, разбира се. Това е много разнообразно. Почти всеки има такъв таван. Бива боядисан. Може да бъде като твоя, изпълнен с някаква мазилка и може да бъде направен с окачена конструкция, която позволява почти всичко. На окачената конструкция може да се закачи почти всичко. По традиция, като че ли в българските жилища, таваните са бели. Латексови бели тавани. Това как ме гледате, сега въобще не е така. Не говоря за жилищата, които ти правиш, нито за жилищата на Кремена. По традиция е точно така. Дали се, да, винаги е добре тавана да е една идея по-светла. Очаквах Алекс да го каже. Тавана трябва да е няколко тона по-светъл. Защо? Защото създава обем. Прави тавана да изглежда по-висок. Обикновено нашите жилища се славят с една много голяма така височина, която... А твоя около пък винаги жилището да е ужасно високо. Аз много обичам високи тавани, обожавам просто и така светъл таван винаги изглежда доста по-висок. Много повече обем дава на стаята. Правил ли си жилище с тъмен таван? Много тъмен. Да. Как изглежда? Всичко в вкус на дизайн. Зависи от много неща. С какво е комбинирано, освен таван? Да. Дивана... Тавана често се нарича петата стена, защото е изключително силен като присъствие в стаята, тъй като там има най-малко предмети, които да спрат погледа. Кой повдига поглед към тавана? Аз тъкмо щях да кажа, че на тавана обикновено никой не обръща внимание. Той е някъде там горе, влизаш, виждаш всичко наоколо тавана, въобще не ти се спира поглед, ти казваш петата ето стена. ние с Алекс лично вдигаме поглед и това е първото нещо, което забелязвам аз. Пода и тавана. Какви други тавани, освен латекс, какво друго каза, че какви други на окачената конструкция може да се сложи всичко. Дърво, метал... Може да окачиш, както Алекс каза, всичко, накрая може да окачиш и майсторите от песен и да си повисат отгоре. Аз съм на етапа, в който искам в моя апартамент да има... Аз съм по старите, знаеш. Може да можеш да направиш, ако имаш такава възможност, можеш да запазиш стария вид, ако си в къща, да запазиш въпросните стари гради. Когато не си в такава къща, можеш да ги пресъздадеш. Алекс донесе много хубави мостри на нещо. Не, сега няма да започнем с това обаче, защото Зейнеп ни чака с този модерен таван да ни покаже и след това ще покажем мострите, които Алекс е донесъл. Да видим обаче сега Зизунка. Къде е? Зизо, здравей, миличка! Здравейте, мили мои, Гала, намирам се този път не в новия ти дом, а в стария. Шегувам се, разбира се, говоря за разрушената къща на Big Brother, която наскоро показахме. Не знам доколко виждате, защото е тъмно навсякъде наоколо. Тоест намираш се в нашото общо жилище с теб. Да, в общото ни жилище, в което не живяхме, но в новото ти може и да поживеем заедно. Какво има около теб? Тук се строят студия, ще стартира предаването на Инат, което сега не мога да ви покажа студиото, разбира се, но пък ни очаква Тодор Колев и истински експерти по окачването на тавани, които ще ни показват как се случва това. Нали, момчета? Най-напред да кажем какво се прави конструкцията, която държи така наречения опънат таван. Това са профили, които са различни за различните случаи. Всъщност профила е това, което се вижда ето тук сега. Първо той ли се закачва? Да, първо се закачва профила, той има скрит профил, не скрит профил, според желанието на клиента и според ситуацията, която се използва. Те могат да бъдат алуминиеви, могат да бъдат пластмасови. Ние в момента използваме пластмасови. В момента сега ще закачим и ще покажа как се закачва той към стената. Те служат за тях да се захване това платно, така ли? Да. Към тях се захваща платното. За целта трябва ли да имаме много висок таван? Не е необходимо да бъде много висок таван, защото
Тавана се сваля с около 4 до 5-6 см. Ще ти кажа, Обикновено толкова са нужни и за лампичките, които слагат, защото тия отзад също имат тяло. Да. Добре. На тях всъщност се закрепя, защото ето тук в дясно колегата, след като обърне камерата, също ще могат да видят и зрителите, се вижда платно. Предполагам, че по този начин не само от тези материали, а от други се окачват тавани. И винаги ли се окачват на тези... Този вид тавани винаги се окачват на такъв профил. Аз наричам платно това нещо, което ще опънете. А платно ли е всъщност? Каква е материята? Текстил ли е или не? Чакай да я пипна. Аз би го определила като найлон, но тъй като не съм от най-компетентните, по-добре Тодор да ни каже. Това е ПВЦ платно, то е специално. Произвежда се в лаково и в матово. Има и арт дизайн, на това платно се позволява да се прави и полиграфия. Вие ще видите после, сме направили малко полиграфия. Стори ми се, че има някаква картинка, ама айде после ще видим какво има там. Гала, да ти кажа, картинката наистина е много впечатляваща, обаче ще видиш малко по-късно. По-добре ме остави малко да поработя тук с майсторите и ще ти покажем картинката. Аз ще те оставя. Сега ние виждаме една анимация, която показва съкратен вариант как точно се случва това, което ни показахте вие. Ще ми е интересно самото опъване, как така може да се опъне равномерно и еднакво навсякъде това платно. Бъде наград тавана, затова има и тук специално устройство. Може ли да ни покажете с това устройство как се случва и как се използва? Той е една обикновен газов колорифер. Включва се. И започва от тук да нагряваме тавана, за да може да се отпусне тавана. Само по-добре го обърни към камерата, за да може да се... Излиза доста топъл въздух. Нека да стоплим оператора, така. Загрява се платното. С него нагряваме тавана. С него се нагрява самият таван или вече материалът? Самото платно се нагрява, за да може да стане еластично и да бъде опънато по края. А как се почиства това нещо? Или ако искаме да го сменим след време с някакъв друг цвят или друг вид? Може да се смени, като се направи нов таван и се окачи на същите профили. Платното позволява да се мие с специални препарати и с вода. Издържа и на наводнение, ако от съседа отгоре ви намокри. То се събира така около 2-3 кубика вода. И във ъгъла после... Това сериозно ли го говорите, че събира около 2-3 кубика вода? На мен ми е странно, тази вода, нали се от някъде трябва да излезне? Няма да излезне. Това е като се копче, то става като херметически затваря тавана. Нагоре вече няма да влиза въздух. Понякога хората си правят по-ниски тавани, заради да бъде по-лесно да се топли. Да. Така че това е... Зизо, и на мен ми е интересно това, което ни разказват, но знам, че колко време ще отнеме горе-долу слагането на тавана. Ще ви дадеме мъничко време, а тук отново ни показват колегите как се правят. Като време ще отнеме най-малко 30 минути. Гала, всъщност аз ги притиснах ги малко с времето и няма да видим... Те са изпънали част от тавана и всъщност няма да го видим в идеално завършен вид, но ще го видим в почти завършен, така да го Добре, кажем. значи давам ви малко време тогава, Зизо. Ако нямате сега нещо, което искате да кажете, давам ви малко време и след малко отново към вас. Айде. Виждали ли сте такива? Аз щях да ти кажа, че се запознах с тия тавани преди 7-8 години, когато щях да слагам подобен в едно заведение. Те са изключително подходящи за заведения и особено когато има голяма площ, таван, както казвам, височина, има страхотни форми. Тук виждаш един опънат по ръбовете на един обикновен таван, представяш си го в апартамент. Те могат да се правят в такива невероятни форми, фуниевидни, конусовидни, да са като разлята вълна, могат да са с принтове. Как идва формата ти? Нали видя как се... На конструкции. Пак с конструкция, която е доста по-сложна. Това са такива тавани, да. Могат хората да си напишат фамилията, вече да моде да се пише на басейна, може да се изпише и на тавана.
Шегувам се, не могат наистина с страхотни принтове и с ефект дори на небе, на вода, на море, на каквото искаш. Ето това всичко са такива тавани. Но аз лично много ги харесвам, когато имат форми. Виждала съм ги точно в едни фониевидни такива разляти форми, които са уникални. Сигурно е сложно за правене, защото сега видяхме само с тези по края закачени неща, за които се захващат таваните, но ако трябва да има форма... Другия ефект на този таван е, че може да... Точно както е огледало, ето виж го в момента, особено когато е червено или някакъв... Ето това е все едно огледало отгоре, виждаш, и това е самия ПВЦ таван. Ето това, което ти казваш с извивки. Хубавото на огледалното е, че няма, за разлика от огледалото, няма фуги между материала и той си е хомогенен от стена до стена. Изключително много възможности имат тия тавани. Аз страшно много ги харесвах. Тогава мисля, че в България все още не ги правеха. Ти ми кажеш, че са подходящи заведения. Ти даже ми каза, да не казваме сега името на заведението, но че има такива тавани у нас по заведения на доста места. Ама казаха, че не е нужно да е пак толкова висок таван, което значи, че и в жилище човек може да си направи такъв таван. Не е нужно, да, но просто може да използваш повече потенциала на тия тавани в една голяма площа. Да имаш обеми някакви прекрасни цветя имаше, не ги видя. Има цветягови, всичко има, но сега прекъсваме за малко. Ще се видим след мъничко. В седмицата, посветена на абитуриентските балове, ще надникнем какво повеляват последните модни топ тенденции. Естествено, няма да пропуснем и пикантни подробности около звездния живот. Схващането, че мъжете са далеч по-суетни от жените, се потвърди за пореден път. Господин Магдален Димитров запозна подбрани звездни гости с най-актуалните мъжки тенденции за пролет-лято 2011. Евгений Минчев посрещна множество познати лица от светския, бизнес и спортен елит. Певицата Елвира Георгиева избра именно това събитие, за да дефилира отново под светлината на прожекторите. По-късно дойде и неотразимата Роси Иванова. Нели Топалова, която съвсем скоро ще се изяви като водеща на престижното съревнование Бизнес дама на годината, също се осведоми за трендовете при мъжката мода. Вниманието на медиите бе приковано от появата на бизнесмена Николай Младжов. Ивана Скендерова и Мариела Ненчова избираха фешън подаръци за съпрузите си. Най-обсъжданата новина е, че организаторът на кралската сватба на принц Уилям и Кейт, церемониал майстора Филип Мосимън, ще бъде облечен с костюм на Магдален Димитров по време на тържеството. Хубавото е, че премиерата на пролетно-лятната колекция имаше и благотворителна насоченост, което ще помогне на абитуриенти сираци. Усмиряваме шоу страстите и се настройваме на спортна вълна. Над 20% от нашите деца са затлъстели. Именно за това искрено се радваме на всяка една спортна проява. Зала Триадица стана домакин на 4-то открито първенство по таеквондо. Събитието се проведе под патронажа на кмета на район Триадица Евтим Евтимов. Тази зала трябва да бъде със социална функция. Почти в цял свят има зали, които са на общинско разпореждане и подчинение, и в тях се извършва точно тази социална дейност. В състезанието за купите участие взеха 90 състезатели. Имаше и показна демонстрация на истински нинджи. Интересът към спорта расте все повече. Ако продължаваме в същия дух, скоро може и да намалим цифрата на затлъстелите деца. Продължаваме да си говорим за тавани. За и не попъва таван. Да не я изпържат там за тоя загревател. Зизунка, какво става? Върви ли? Опънахме те тебе, аз не знам какво опъвам, ама теб те опънахме на тавана. Мен не ме мисли, гледай теб да не те опънат. Сега с тия глупости сме говорили. След малко ще ти дам думата. Искам тук да видим обаче, Алекс ни е донесъл едни други неща, които твърдиш, че са тавани, Алекс, това, така ли? Да, тавани са, не само твърдя. Ако го пуснем, мога да ти покажа за какво служи това. Това са растери за окачени фасади, които се слагат на конструкция за окачен таван, не фасада, каквато виждаш в повечето административни сгради, повечето офиси, болници и така нататък. Причината да се ползват тези неща е... Това в случая е
стереопорено пано, което може да се бойдиса. Това много ми напомня за мазилката на твоята стена. Това може да се бойдиса в два цвята. Отдолу един основен и отгоре на изпъкнато може да се сложи един допълнителен цвят. В гримьорната ни такива ли са? В гримьорната са ни почти такива, но наистина е прав, че като се сложи някакъв цвят и се извади шарката, така да се каже, с един много готин. Аз мога да се опитам с сенки да ти покажа, защото нямаме латекс. С сенки какво да покажеш? И малко да покажем, примерно, как ще се... Да, наистина е различно. Извадят всичките. Да. Добре. Мога и тебе, ако нещо ти се това може би свалило. Дай тук да видим. То доста време ще гримира го тавана. отнеме. А това иначе с латекс помажем отгоре. И какво остава отгоре, само пък вътре остава по... Се изважда... Зависимо от това с каква четка или с какво мъче се бойдисва, може да се постигнат различни ефекти. Двуцветни, може да се остави малко, бяло. да се насити малко светло. Дай. Виж на камера, добре. С гримове все още не сме го пробвали. Това е много по-ценен таван ще бъде. Много по-силно е, да. Гледай, зелено е това. Състарен ефект леко направихме. Състаряване, моето любимо състаряване, как може да се получи при таваните? Може да се получи с дърво, ако сложим МДФ върху окачена конструкция, може да го получим. Сега съм ти донесъл няколко картинки. Покажи ми. Какво? Картинки ли? Да, картинки. Давай да видя. Ето това е нормалния окачен таван с любимото офис осветление, което е доста грозничко. Но както казах, не е задължително да е доста грозничко. Може да се получи. Може би от тук, ако пробваш. Откъде? Извадиш малкото. В същия растер може да има. Не, това е просто разпечатка. В същия растер на същата конструкция върху паната е разпечатан. Някаква визия в случая. Изтеглен покрива и виждаш небето. Давай други да видим. Това са същите пана като тези, но в случая имат... Сега извадил си ми самото пано, имат друга визия. Това е много готино, защото седи като метално с метализирана боя, вероятно. Да, в зависимост от това каква боя се ползва, може да се постигнат различни ефекти, двуцветни, трицветни и така нататък. Ето това пак са такива фризове, розетки. Ето това е едно пано като тези, които съм донесъл. Като керамика изглежда, много готино. Това, например, е пак на същата конструкция за всеки окачен таван. Тук хората са окачили МДФ. Това са растери, каквито виждаме много често по летищата. Отново МДФ. Може да бъдат триизмерни. Ето как изглежда де-факто конструкцията и върху нея може да се окачи, както казвам, всичко. Както в случая си направили някакви неща, които имитират текстил. Това са пак разни 3D апликации. Тук са си направили някаква инсталация с чамови дъсчици. Пак дъски. Това е вълновиден таван. МДФ дърво. Дървото може да не е такова, може да е състарено, може да е на гредички, може да се сложат, както сега в случая, това перденца, конуси. Това е чист гипсокартон с скрито осветление, просто има малко по-флуидна форма. Това отново е гипсокартон, отново на окачен таван. Това е паркет, пода на тавана. Така. МДФ на тавана. Ламели в всякакви форми, всякакви разновидности и видове. Това отново е МДФ. Това примерно е за един фризьорски салон тавана. Са го направили да има някаква визия, която наподобява коса. Да, точно така. Ето това са формите, за които Кремена говореше. Това нещо се постига с поливинил, както... Така ли? Това е таван, който видяхме, само че в такава форма. Различна. И това е тази съща. Много е хубаво. При нас все пак го правиме много бързо в рамките на едно предаване да покажем само технологията как се случва. И сега ще видим Зизо какво е свършила до момента. Зизо, я да те видя сега. Внимавай!
Нищо, окичвам тук тавани, помагам с каквото мога, но Гала да ти кажа наистина е изключително сложно. Това не се шегувам в момента. Оказа се, че за майсторите тук идва малко по-трудно да се окачи този таван, тъй като, ако мога така да кажа, една от тънкостите е именно материала да бъде нагрят от тази машина. Това хале голямо няма как да се нагрее ли? Да, помещението е много голямо и малко се възпрепятстват нещата, но по-добре все пак Тодор да ми обясни като специалист. Аз му подавам микрофона и слизам долу. Добре, колко трябва да се нагрее? Няма ли да се разтопи това платно от горещина? Температурата работната е около 60 градуса, 50-60 градуса, за да стане мек материала, за да може да бъде изпънат. Това името е опънати тавани, защото тавана се изпъва като е нагорещен до 50-60 градуса. Да, учете се като на фитнес. Самото започване на таван започва с единия ъгъл срещу положеният ъгъл, после обратно другият ъгъл срещу положеният ъгъл и по средата, докато се извади целият таван. Да. И всъщност, да, трябва да се изпъне. Затова сега е малко проблем, че не е толкова нагорещен. Трябва да помагам на колегата. Другия момент е, че могат да се правят различни фигури. Виждате, тук сме подготвили една дъга, където тавана по профила заема тази дъга, която ние му даваме. И той после, като се изпъне, тук ще се получи една фуния към този ъгъл и се получават различни форми. Да, ние показахме при нас, показахме кадри с много хубави форми, наистина впечатляващи. И това ми изглежда симпатично. Погледни го сега какво е. Хубаво изглежда. Тук можеш да покажете. Да. Затова ще трябва момчето да седи. Всъщност този таван, този материал имам предвид, използва ли се често в домовете, защото... Да, повече ние монтираме в домовете, в заведения, в офиси, в магазини, в автокъщи, навсякъде има. Въпросът е в стаята да не стане минусова температура, повече от минус 5-6 градуса, защото получава се по-голямо свиване и има възможност вече тогава да се получи някакви по шеловете, да се получат скъсвания, но в къщите едва ли става до минус. Гала, виждам, че нещата наистина се затрудняват. Аз ти предлагам вече да видиш, доколкото успяхме да го завършим, крайния ефект на тавана и въпросната изненада, която имат майсторите към теб и въобще към предаването. Дай да погледна. Виждам, че тук пише в края. Тук в един ъгъл си позволихме да направим вашата фотография с знака на кафе. Много съм доволна. Добре, че поне аз съм така по-опъната, защото останалото е много накадрено, но тук се вижда в тази част. Зизо, ти затова ли каза, че мен сте ме опънали на тавана? Аз не можах да разбера какво имаш предвид. Да, за това го казах, защото мислех, че дори се вижда в кадър, но ето, в крайна сметка разбрахте защо. Надявам се, че няма да избереш това решение за спалнята си. Гледай как ме спря. Да го избера и тя ме спря. Там мога да избера нещо друго. Ще си сложа си... Тодор каза, че за там може да си избереш друга фотография. Мога, да. Тодоре, благодаря ти, благодаря и на момчетата. Разбирам, че е сложно тук в тези условия да го направим, но видяхме много хубави кадри с такива тавани и разбрахме интересни неща от вас. Благодаря ви. Само ще пазиш да не паднат минусови температури, че ще станеш така. Така на мъничка. То точно по края се не разкъсва, като станат минуси. Точно аз. Трябва по-централно да ме сложа. Така искам. Добре, нещо друго имам. Ето това не го показа Алекс. Защо Алекс винаги дърпа в модерния стил. Дай все пак се върнем към рустикалната тема. Алекс е цар на модерните неща. Съм ви донесла една полиуретанова декоративна греда. Отвътре е куха. Много лека, много лесно се монтира. И тя слага горе на тавана и изглежда дървена града. Тя е релефна. Я да видя, тук ако бяхме сложили, тук ще да изглежда все едно и имаме дървена града. Много е готина. Нали? Добре, можем ли вземем една така тук да сложим дървена гредичка до края? Можеме. Виждаш? Тя може да се монтира на много места, предполагам, но може това не е като старите дървени гради, за които... Да, той каза, че има и други, още по-стари, и други размери. Ами защо не помислим нищо, че са ми готови таваните за някакви варианти? Ние няма навсякъде тук, там е някоя градичка. Не мисля, че ще се получи. Ще помислим за следващия път. А сега на вас чао, ще се видим отново след малко. Чао. Чао. Гала, слагай кафето и идвам.
Чакам те, Койна, сложила съм го, всичко си имаме, само ела, за да си говорим. Не можахме да видим идеално направен тавана, но Зейнеп трябва да тръгне за едно друго място, една съвсем различна дестинация, малко по-далечна, където готвим изненада за специалната ни гостенка днес на кафе, Койна Русева. Пейо ще изпратя там да се справи с тавана, защото много му имам доверие. Въпреки че виждам сега си се настанил много добре при Криси. Добре се чувстваш. Криси, здравей. Здравей, Гал. Добре, ма после трябва да отидеш и тавана да оправиш въобще. Ти си навсякъде пенкилер, където... Момче за всичко, така ли? Да. Знаеш колко добре се справя с всичко. Сигурно съм, че този таван, с който Зизо не се справи много добре, ти ще го опънеш идеално. Знам аз за задните ти мисли. За тавана говоря. Да, за тавана. Отходихте там, едната да я опънали, другата да я опънали. Слава Богу, аз ще отида на вече готов опънат таван, така че... Добре, ще ми покажеш след малко какво ще направите там. Сега обаче с Криси имаме много интересна тема. Криси, ще си говорим за тайфуните, снежни имена около Кадафи, обаче преди това вчера почина Елизабет Тейлър. Като че ли всички знаем много неща за тази жена, но въпреки това е някакси енигматична и най-вероятно много неща не се знаят за нея. Ами ти намери точната дума енигматична. Всъщност тя е, според мен, една от последните икони на световното кино от златните години на Холивуд. И това бяха жени, които успяваха да запазят енигмата около себе си. Нещо, което го няма при така съвременните, дори най-високо платени актриси. Не за друго, защото друго беше тогава времето. Сега е доста по-динамично и дистанциите са много по-скъсени. Аз за нея ще кажа само едно нещо. Да, ние с Джуджи ще говорим, ти ми кажи. Само едно нещо. Значи, за мен тя така е впечатляваща и завинаги ще остане впечатляваща. Не е толкова само заради ролите, заради прочутата Клеопатра, заради това, че е първата актриса, която получава хонорар от $1 милион, пак за Клеопатра, не даже заради бурния живот, заради 8-те брака с 7 мъже, а заради това, че тя може да бъде пример за това, че човек винаги трябва да се бори, да не се отчаива, да се бори за живота си. Защото тази жена, между другото, никога в живота си не е била здрава. Тя е преминала през най-големите възможни перипетии. Значи, вадят ти тумор от мозъка, бори се с рак на кожата, претърпява купи инциденти по време на снимки. Била е пребивана от някой от съпрузите си. Затъвала е в река от алкохол и дрога. Но винаги е казвала, че... Тоест никога не се е отчаивала. И за мен ще остане с едно изречение, което тя казва. Живота не мога да си представя две неща да ми се случат. Вечер да си легна без мъж в леглото и сутрин да се събудя без около мене да има 6 доктори поне, които ми предписат 6 различни лекарства. И защо голяма фигура беше, светъл път на душата й. Точно така. Жената сте ме нужен и очи. Харесва ли ти на теб, Пейо? Елизабет Тейлър ли? Аз не знам дали има мъж, на който... да не ми харесва. Не само мъж. Да. Ами аз говоря от мъжката гледна точка. Много ми харесва Елизабет Тейлър, макар че сме я виждали във всичките превъплъщения през тези години. И най-красива, и най-дебела. И най-красива, да, и най-богата на килограми, но излъчва и тя има такава осанка царствена и аристократична, че няма как да не ти хареса. Да. Добре, сега обаче оставяме Елизабет Тейлър. За нея ще говорим още и с Джуджи в Джуджи Нюс. Криси, Муамар Кадафи е един мъж заобиколен с много жени. Да. Така се оказва и то не говорим тук за интимни партньорки, а за едно друго обкръжение, може би и за интимни партньорки. Или поне официално така... Ами, не знам, Криси ще каже, той е известен с охраната си от жени. Това имах предвид, като казвам не интимни партньорки, но възможно и друго да има там. Сега, темата за интимния живот на Муамар Кадафи, естествено така избрахме, защото цял свят е вперил очи в този човек. От неговите решения в момента зависи и съдбата на милиони хора, оказва се и на света, тъй като кризата и войната в Либия влияе на икономика, на политика и така нататък. А аз мисля, че това, което се случва зад стените и вратите на интимните покои, може, на шатрата. На шатрата. Може, ако не да обясни, поне да дообясни някои особености в характера на този човек, защото така това е един фанатизиран и доста жесток диктатор.
Сега, това, което е интересно за него, той между другото малко като Елизабет Тейлър, смисъл опитва се да бъде мистериозен. Не се знае чак толкова много за неговия личен живот. Има спорове дори за рождената му дата. Той твърди, че е роден през 40... Тоест, биографите му твърдят, че е роден 40-та година. Той казва, че е роден през 42 година в една шатра, бедуинска шатра на 30 км от град Сирт. Да. Значи, неговият баща е бил член на едно берберско племе, много е пътувал. Майка му, заедно с трите му сестри, се е грижила за домакинството. Това се знае. По отношение на навиците му се знае, че той не пие не само алкохол, но също и чай и кафе и е привърженик на много простата храна. Сега, това, което е любопитно, той не е привърженик на многоженството, което е разрешено в неговата държава. И си има само една законна съпруга. Независимо, че тя му е втора. Той през 69-та година за първи път се жени за бивша учителка е била тя и се е казвала Фатиме. Дъщеря на генерал, на заместник-началник на генералния щаб на кралската армия, на предишния монарх Идрис. Всъщност, ето колегите пускат и кадри. Да. Значи този брак трае много кратко, само 6 месеца, защото тогава се извършва преврата, революцията, той е лице на революцията и не върви да бъде женен за дъщеря на високопоставен началник, военачалник от армията. Обаче от този брак имат един син. Той остава при него. След това за кратко Кадафи е самотен. Още през 70-та година се жени за медицинска сестра от военна болница. Има особена слабост към медицинските сестри. Нямам предвид даже и така това, което се случи и с нашите. Тя се казва Сафия. Тя му ражда 6 сина и една дъщеря Айша. Между другото, Муамар Кадафи принуждава Айша да се омъжи за свой братовчет, тъй като тръгват слухове, че тя ще остане стара мома. Айша, между другото, е дипломиран юрист и беше една от защитничките на Садам Хюсейн. За Сафия се твърди, така и от снимките, това, което можем да преценим, че е една красива, уравновесена жена, рядко се появява в неговата компания, предпочита да бъде в сянката му, пътува с семейните самолети, обаче има една цел в живота, която е превърнала почти в мисия. Тя не е модерна жена, Пейо. Да. И модерна. Така, каква е целта в живота? Значи тя ненавижда американците. Дъщеря му казахме няколко пъти, говориме за дъщеря му. Така. Значи, тъй като по време на бомбардировките на американците над Либия загива, т.е. жертва на бомбардировките става доведената дъщеря на Муамар Кадафи и тя, просто целта и в живота американците да бъдат наказани. Даже е казвала, че ако може с ръце би удушила лично Роналд Рейган. Между другото, Сафия, любимата й дестинация е Виена. Много често пътува там. В австрийската преса се появяват информации, че, разбира се, заобиколен от много бодигардове, обикаля тамошните бутици. Дори се твърди, че в началото на размириците съпругата му, заедно с още близо 13 членове от семейството, са настанени в някакъв виенски. Че са във Виена. Да, но няма така официално потвърждение. Сега, най-мистериозното женско присъствие около Кадафи, безспорно, са тези жени, амазонки. Охраната. 40 жени. Ти представяш ли си? С 40 жени охрана. Бил ли си в арабския свят някъде? Не. Така, между другото, идеята за това жени да те охраняват, разбрах, вчера се поинтересувах, е на един източно-германски разузнавач, ражда се още по време на студената война. Предполага се, че при жените, тъй като интуицията, шестото чувство е по-развито и те могат по-лесно да се ориентират и да усетят опасността. Тези жени обаче преминават през спартански курс на обучение, стават абсолютно виртуозни майсторки в бойните изкуства и в боравенето с оръжие. Просто високо квалифицирани килъри. Той ги избира накрая всичките тези жени. Интересното е, има едно единствено изискване, те да са девствени. Връзката между девствеността и охраната е непонятна. Може би шестото чувство е по-силно развито, когато е девствена една жена, не знам. Не знам, но е това. Между другото, те се явяват винаги с различни униформи, не винаги дори униформи, понякога много модерно облечени, като слезли от подиумите от ревюта в Париж и Милано с високи токчета, с гримове, нещо непривично за мюсюлманския свят. Да, понякога и така. Сега, всички се интересуват къде изчезнаха тези жени, защото откакто започна войната, тя ги няма. И
той е винаги вече само с мъже охрана. Сега, тъй като те подписват някакви своеобразни декларации, че ще му бъдат верни до края на живота си, се предполага дори, че в някакви бункери могат да бъдат. Между другото, не са легенди и техните качества, като жени бойци, да ги нарека, защото през 1998 година дори една загива, 7 са ранени, тогава, когато го защитават и го пазят. И така, за сега ги няма тези жени. Много мистериозно е всичко това. Сега, неотдавна в Wikileaks изтече една информация за това, че Кадафи има маниакална зависимост от няколко човека. И там вече се споменава, там не се споменават амазонките, се споменава една друга жена, от която той е медицинска сестра. Да. Сега, значи той се доверява на украински медицински сестри и когато пътува, винаги е с 4. Обаче там има една по-специална. Тя е на 38 години, казва се Галина Коловицкая и в Wikileaks е описана като блестяща блондинка. И се твърди, че това е жената, която познава най-добре неговите навици. Всички допускат, че освен медицинско обслужване, може би има и някакво друго. Но това е нещо, което само той си знае. Да прекъснем. Знаем всички това, което се случва в Сливен. Има извънредна ситуация, променят се нещата непрекъснато, така че веднага след рекламата извънредно включване с емисия Календар. Ще имаме и други извънредни включвания от колегите ни от Календар. Сега продължаваме с една интересна тема при нас. С любезното съдействие на Triumph International. Имам добра новина за всички, които са притеснени, че леките материи на пролетните поли и рокли ще разкрият всички натрупани през зимата излишни килца. И спортът и диетите съвсем не са единствената възможност. Има и по-лек начин да се вталим с помощта на най-новото бельо. Вталяващо бельо, най-новото на световните модни подиуми, ще ни бъде представено от Анжелина Кьосева и модела Биляна Йотовска. Заповядайте при нас. Анжелина, толкова хубаво звучи, че чак невероятно. Ами истина. Какво всъщност прави това бельо? Ще се опитаме да обясним какво прави това бельо. По принцип това е бельо, което прикрива там, където не ни харесва, прибира и съответно подчертава женствените извивки на тялото. Тоест, то помага в различни посоки, в зависимост от това какво не харесваме в нашата фигура. Наистина звучи много. Как ти звучи на теб, Биляна? Страхотно. Много добре. Добре, ти обаче, кажи ми, Биляна роди не на една година малката Никол, нали? Няма още. На 10 месеца. Преди 10 месеца роди. За мен изглежда перфектно, но всъщност знам, че всяка жена намира по себе си някакъв недостатък. Може и по-добре и с такъв тип бельо. Кажи ми, какво смяташ, че още трябва някъде да прибереш по себе си или да промениш? Ами, както знаеш, аз много спортувам. Така, по мои виждания, може би има какво да се работи още в областта на корема. Добре, да махни си ръцете. Искам да те погледна. Още повече, че искам да те снимаме така, защото след малко ще те видим и с бельо, за да направим това сравнение. В областта на корема казваш, че трябва да поработиш. Добре, права си. Задължително трябва да поработиш в областта на корема. Всъщност, тук имаме от това бельо. Ще го виждаме и на момичета след малко, които ще демонстрират бельото. Няколко са сериите, нали така? 3 серии. Ще разкажем за 3 серии сега в това предаване. Ако искаш да каним момичетата с облечени в бельо от първата серия, ти ще ми разказваш, след това ще ги пускаме да се преобличат. Добре, ще видим и следващите момичета. Къде сте? Те ще ни изненадат, тук ще излязат. Заповядайте. Анжелина, ти ми разказвай. Значи, това е една младежка серия, затова и цветовете са, както виждате, в модния цикламен розово, което е особено модно за този сезон. На Антония виждаме топче или курсаж, както го наричаме. Той е направен така, че да прибира, значи има различни зони на пристягане. Най-силно е пристягането в областта на талията. Ето тук. Да. Но в областта на бюста е по-слабо пристягането, за да не го сплесква, да не става плоска. Прекрасно. Това курсажче на практика ще притисне фигурата тук, в областта на талията и в областта на ханша. Долната част можем да я покажем.
Антония ще позволи. Значи това е уникална кройка, която за първи път, смея да твърдя, ще се появява на пазара. От една страна, това е хипстър, който прибира много хубаво ханша от двете страни. От друга страна обаче кройката тези гадни зони с паласките са прибрани, корема също. Абсолютно. От друга страна обаче, ще те помоля да покажеш. Ще те помоля да покажеш. От друга страна, това е съблазнителната кройка стринг, както я наричаме. Така че момичетата могат да носят това бельо, да прибират много добре в областта на ханша и едновременно с това да изглеждат много съблазнително. Съгласна с мен. Абсолютно съм съгласна, освен всичко останало ти го наричаш бельо, това плотниче. Спокойно бих си ходила с него, така с може, абсолютно спокойно може да се носи като топче. На Антонела виждаме друг вариант. Значи това са гащички, колан гащи с висока талия. Него ще го изберат момичета, които биха искали да подчертаят талията си, да направят плосък корема и едновременно с това дупето да бъде стегнато. Нарочно сме го показали това с сутиенче, за да се види докъде стига. Извинява, и двете не видяхме отзад моделите са... Ето, тук е стринг, докато тук не е, така че хубаво е. Така, значи това е първата серия. Тя, между другото, е с най-силен пристягащ ефект. Другите, които ще покажем, са с по-слабо пристягащ ефект. Добре, а горе бельото си е... Това е също едно сутиенче, което с повдигащ ефект. И виждате, че оформя бюста и оформя едно великолепно деколте. Така, можем да добре, отивайте и се преобличайте за втората част. Биляна е в трета част, след малко ще видим. Няма да й отнеме много време да се преобличе. Сега дай да видим какво ще има в тази част. Момичета, бързо се приготвяйте за втората серия. Показахме, се предлага в различни цветови варианти. Виждате, те са много красиви, курсажчетата и наистина могат да се носят и под сако. Това бежевото е фантастично. И могат да се носят и под сако. Виждате, че те са и декорирани с една красива дантелка. Така че това е серията. Ето, това е така наречената кройка хипстер стринг, виждате, която прибира отстрани, но едновременно с това е достатъчно съблазнителна. Ето ги и в другите цветове. Ето и по-високите. Да, с по-високата талия. Мисля, че това е нещо върху което бих искал да ви обърна внимание. Значи тази серия няма за цел да сплеска фигурата. Виждате, че отзад има този набор, за да може дупето да бъде достатъчно така примамливо заоблено. Да, разбира се. Но да прибере отстрани всички тези неприятни места, които искаме да... Така че женствените извивки трябва да останат. Значи целта на това бельо не е да се получи приплескване на фигурата, по-скоро да се подчертаят женствените извивки, като се прикрият там, където не трябва да се вижда. Разбрахме, оставяме повече свобода в бюста и в дупето, но отзад, а не тук в страни. Точно така. Добре, втората... Ако не са готови момичетата, искам да обърна внимание на нещо, което е в другата посока, пак оформящо бельо. Значи това е един сутиен, който увеличава бюста с 2 размера. Това е, значи, моя сутия. Ти пипна ли го? Ма ти какво да го пипаш, Биляна? Подплънките са от гел, така че стои много добре. Значи, аз мисля, че това може да спести пластичната операция. Банелите са скрити. Банелите са скрити и ако забелязваш, формата е уникална. Деколтето става фантастично съблазнително. Много ми харесва този сутиен. Освен това, има много плоски ръбове. Значи, това нещо под плътно прилепнало бельо стои фантастично. Което също е много хубаво, защото обикновено... Никъде не личи. Да, и тук в много тънка финна, под тънка финна материя няма да има ръбове, неща, които винаги са ме дразнили. Другото, този сутиен в момента може да се намери и в различни модни цветове. Има го в цикламено, в червено и естествено в класическото черно и карамел. Това е нещо, което наистина исках да покажа, защото се заслужава. Заслужава си. Значи към него има такива гащички, които също са с изключително плоски ръбове. И които също в много финни материи няма да... Изобщо не личат под плътно прилепнали дрехи. Наистина. Добре, готови са момичетата с втората серия. Заповядайте, момичета, сега да видим. Втората серия за какво е? Значи, тя е в малко ретро стил. Посоката е също това е оформящо бельо, което има за цел да направи фигурата перфектна. Естествено, ако фигурата е много плътна, трудно ще я направи перфектна, но да обърнем внимание на момичетата. Значи, Антония в тази рокля може според мен да отиде на дискотека. Не знам ти как мислиш. Готина е доста. И секси, и готина. Сега. И тъй като съм много... Знаеш ли какво замислих там, когато гледах първата серия, която е много стягаща? Създава ли някакъв дискомфорт това? Може ли да затрудни кръвообращение? По принцип това е стягащо бельо, но то е комфортно.
За да не затрудни кръвообращението, има едно важно правило. В никакъв случай не трябва да се вземе по-малък размер. За да изглеждаме колкото не, може в никакъв случай не по-малък размер. Размера, който дамата носи. Да. Това е много важно и трябва да се спазва. Добре. Сега, искам да обърна внимание, значи тук, пусни си ръцете, това са различни зони на пристягане. Обаче, едновременно с това, обърни се да покажем, това бельо, ако забелязвате, никъде няма ръбове, което е изключително важно. Това е нова технология, която позволява кръгообразно плетен трикотаж се нарича, която позволява, ето така се оплита самата материя. Затова или не се набира, не се вдига? Да, абсолютно. Освен това, отдолната част подгъва, той е двоен, така че също не личи под плътно прилепнали дрехи. Значи тази рокличка през рамките могат да се смъкват, спокойно може да се носи и като връх на облекло. Да, наистина са много. То дори няма ръб тук, където е минал шъва никакъв. И едновременно с това, няма ръб. Да. Тук е най-силната зона на пристягане. Отзад можете да забележите, ето тук се пристяга в областта на талията, но дупето отново е съблазнително заоблено. В гърдите също нямаме пристягане. В гърдите също, вижда, че... ето тук има един набор, който позволява бюста да изглежда добре. Да. И ще покажа и на Антонела. Значи тук е нещо, което е много подходящо за момичета, които се притесняват, и дами изобщо, които се притесняват, че бедрата им са малко по-широки. Това нещо под панталон стои фантастично, както разбира се и под тясна пола. По тази причина няма ръбове, никъде няма ръбове. Ето виж, тук тази зона е най-силното пристягане. Да. Покажи отзад как изглежда. Ето тук е силното пристягане, но дупето отново е приятно и съблазнително заоблено. В горната част силната зона на пристягане е в областта на корема. Ето виж този шлиц тук, но едновременно с това в бюста е по-свободно и този набор на практика очертава красиво деколте, а там ще покажем и едно сутиенче, което е много хубаво. Добре, момичета, отивайте, слагайте третата серия. Значи, ги има и в черно. Това ли е? Ето този сутиен исках да обърна внимание, който има много дами, които имат проблем с тук мястото под сутиена. Когато се сложи, се врязва и има едни издайнически се появяват отгоре и отдолу. Така, което си много грозно, колкото и красива да е роклята, става истински провал. Но тук той е, виждаше, тук е по-широко отстрани и всъщност прибира точно тези проблемни зони. Има го, разбира се, в различни цветове, и в черно, и в сиво. И стигнахме до третата част, която... Или това е пак от втората, която искаш да ми покажеш? Добре. Ето това е корсажчето, исках да обърна внимание. Отново, ето тук има наборчета, което позволява бюста да изглежда добре и съответно ти можеш да попиташ колко по-силно е пристягането в областта на талията. Аз виждам тук, че е съвсем свободно, леко и то личи като материя. И ето го, тук е и високата талия, която ни позволява, това не го показахме на момичетата, но има и такава кройка, която стига до тук. Ох, това ще е много хубаво също. Всеки, който реши, Биляна, разбира се, няма защо да пристягне. Сега колегите мисля, че те снимаха тук, но сега ще говорим за трета серия. Бельо, подходящо точно под такива елегантни вечерни рокли, като твоята. Твоята е отдолу без бельо, ти си облечена само по рокля. Без бельо много добре звучи. Така, сега, колеги, бяхте ми казали там да я снимаме. Успяхте ли тук да я снимате, Биляна, или да я преместя там? Снимали сме, така ли? Добре, обадете се, нека да ви чуя така. Добре, снимали сме те, Биляна, така че можеш да влезеш и да сложиш под роклята бельо. Ма първо излез да го видим само как стои бельото и след това ще сложиш роклята отгоре. Така. Значи това е, може би, най-високото постижение на текстилната технология. Обърни внимание, тук, освен че няма никакви ръбове, завършика не е подгъв, а е дантела. Това е изключително класическо бельо, което изглежда много секси и едновременно с това осигурява. Тук има стегнато, което прибира талията. Гърдите е дантела, която очевидно не е стегната и е много красива. Така. И тук съвсем надолу отново имаме... Изглежда изящно. Освен това, ако забелязваш, тук е перфорирано, в смисъл дантелата е на дупчици, за да може тялото да диша. Това бельо би го препоръчала дори при най-тънки летни рокли може да се носи, защото е дишаща материя. Да. Отново няма ръбове отстрани, плетено е кръгообразно, което позволява плътно прилепнали дрехи да бъдат сложени върху него. Добре, сега са готови момичетата ни с третата серия бельо. Нека да ги видим. След това ще видим и Биляна с бельото, което ще сложи под роклята, а след това ще видим с роклята. Ще продължим с тези, които са там, но нека да видим момичетата. Ето, вижте как изглежда. И тя е с дишащо, виждам. Да, всъщност. Това е всъщност тази серия, да. Да. Добре.
Я да разгледаме, това е този курсаж. Това е курсажчето, курсаж или топ по различен начин ги наричат. Да, ето, той може да се носи с сутиен. Тук сме го сложили с сутиенче, за да видите колко красиво стои с дантела. Голямо майка, не си избрал подходящия номер. Да, може би е малко голямо, но наистина е много важно да се взема размера, който се носи. Така, значи, ето, тук се вижда колко добре стои, как прибира талията и тук плавно преминава надолу. Долната част са класически бикини в кройка, ние го наричаме тай. То е много удобно заносено. На практика тази част прибира само отпред. Прибира само отпред корема и в общи линии оформя пак. Целта е да оформим дупето, да не го правим плоско в никакъв случай, защото не е секси. А тук пак за тези бедра, за бедрата и погледни, не стои ли секси? Аз може би някой от мъжете от екипа ще каже, но според мен стои достатъчно секси и едновременно с това прибира бедрата. Мъжете са занемели, иначе щях да извикам Пейо да припадне тук в ефир, но отида на друго място в момента. Така, сутиенчето от същата серия, значи това е за нормален бюст, то прибира отстрани и очертава едно много красиво деколте и естествено е много същата дантела и за нормален бюст. Онзи, който е за липстваш бюст, по-ми хареса. Всеки според потребностите има дами, които... Биляна само, която е много елегантно това нещо. Ето я Биляна в изключително секси. рокичка комбинезон. Момичета, благодаря ви, дайте... Имате ли какво да обличате? Не, просто се обличете. Благодаря ви. Я да те видя. Биляна много е... Така. Въпреки, че Биляна наистина няма какво да прибира. Дай да погледнем. Ама прибра малко и тя. Винаги има какво казва тя. Сега, това къде те стяга най-много, я ми кажи? Тук в тази част. Навсякъде равномерно стяга. Тук също тук прибира отстрани, за да може да се покаже, да се оформи красиво деколте. Отстрани прибира и повдига леко. Разбрах. Добре. Дай сега да те видим вече с роклята върху това бельо. А ние да доразгледаме тук какво има в тази серия. Исках да покажа и другите цветове, нали, в бежово. Сутиена, който показа Антонела, беше с подплата. Този не е подплатен. За дами, които имат красив бюст, това стои много женствено, защото дантелата е прозрачна. Да, той наистина не е подплатен. И е много красиво. Исках да обърна внимание на това, което казах, че не искаме да правим дупето плоско. Обърнете внимание. Това ли е облеченото сега от Биляна? Това, което Биляна облечено в другия цвят. То се вижда как стои. Нека в профил само да го сложим. То се вижда, че тук е отпуснато, имаме ширина, която е точно на дупето и с дотината, за да не го сплеска. Точно. Освен това, обърни внимание, отдолу има една силиконова лента. За да не се вдига нагоре ли? За да не се вдига нагоре. Значи прибира фигурата, стои опънато на нея, но не се вдига благодарение на силиконовата лента. И тези дупчици, тези перфорации, които позволяват на тялото да диша. Биляна, застани тук сега. Където си беше преди малко. Така. Според мен Биляна си изглежда добре и с обикновено бельо, но ето виждате, че облечена в това бельо, в никакъв случай роклята е много тънка, бельото не личи и едновременно с това, ако фигурата има нужда от повече корекции, тя наистина ги получава тези корекции. Я се обърни така малко в страни, както си застанала там. Виж и дупето тук как е, малко по... Тя... Права си, няма нужда от корекции, Биляна, но въпреки това някак си... Тегнато, дали защото знам, по-секси ми изглежда, не знам дали е така. Добре. Такива неща, след като бях родила. Щеше да ти е много добре, нали? Щеше да ми е доста по-комфортно, да. След като бях родила, тя роди вчера, след като бях родила. Не, те спестяват дискомфорта, тя разбира се е спортувала след като роди, но не спестява дискомфорта след раждане, когато всяка жена се чувства малко или повече по-широка, а когато сложи това бельо и излезе на официално събитие или където и да било, просто ще се чувства достатъчно добре. Кажи ми сега другите, всичко ли разгледахме тук, което имаме? Това са просто другите цветове, които се предлагат от тази серия. Тя е класическа и за това цветовете, в които я предлагаме, са бежово и черно, да. Това са нещата, които... Фантастично е всичко, което ни показахте. Благодаря ви много и на двете. На ти, че ни зарадва с този външен вид. Ти, че ни разказа толкова интересни неща. Надявам се, че бяхме полезни и благодаря и аз. И аз благодаря. Само след малко извънредно включване с емисия Календар. Любезното съдействие на Triumph International.
Знаете, че това, което се случва в Сливен, е изключително динамично. Нещата се променят непрекъснато. Колегите ни от Календар ще ви информират непрекъснато за всичко, което се случва. Ние сме наживо в ефир и доколкото знам, единият останал заложник продължава да е там повече от Христо Калоферов. Джуджанка, сега ще надникнем пак при Пейо, защото този път е изсветнато и мисля, че много хубаво ще видим тавана. Пейо, последно, миличък, покажи ни този таван. Точно така, както виждаш, е сложено скрито осветление под светлите части на тавана, за да може да изпъкне. Има много хубави надписи, даже и твоя снимка са сложили от детството тук. Я камерата да се премести някъде малко. Много ти благодаря, не беше смешно. Така, я да погледнем. Да, наистина, виж как е изпънат. Той е като стъкло наистина целият таван. Между другото, наистина. Виж как се отразяват неща. Наистина много добра работа са свършили, а и това, което виждаш, аз исках да ти обърна внимание на тази гънка, която е направена тук, е перфектна. Дъгата, тя е направена умишлено отдолу с това, което показаха в началото майсторите. Една такава конзола, конструкция, не знам как се казва, и по нея може да се направи, нали видя какви тавани хубави показаха, извивки, страхотни. Да. Добре, Пейо, харесва ми, добра работа свърши днес. Това от тавана ни е Джо за днес. Сега можеш да направиш по една шапка и за нас с Джуджи и да дойдеш насам. Чакай, имам проблем с слушалката. Нека да извикаме Жоро да дойде. Да ми я оправи, де. Жорката? Да. Нека да ти я оправи. Жорката, аз отдавна се каня него да го питам. Има тъща, която много обича. Той е от хората, които сигурно никога няма да разкажат вид за тъща. Жорка, как се... обичам я. Страхотно я обичам. Как се прави? Как се постига такава любов между зетите? Не знам, такава ми природата. Добър човек. Разкажи, много хубави неща си ни казвала за нея. Сега настоятелно искаш пак да кажем нещо мило, което се случва за нея и ви пускай. Точно така. Значи повода да се появят тук и да поздравя моята тъща е, че те на 5 юни тази година, випуск 61 година на 32-а Софийска гимназия, празнува юбилей на 3 юни. Английският 11 Б клас ви кани на това тържество. Телефонът за връзка е 0878 57 29 59 Дора Иванова. Виж колко е миле. Аз ще накарам колегите и да изпишат, даже може би да изписват това. Кой няма живи съученици? Моите всичките са живи. Ще да ги подарява. Да ги поздравявам. Благодаря. Жорка, чакай да кажи сега все пак за любовта между зет и тъща. Аз мисля, че ти сестрата на тъщата много обичаш. Аз и сестрата също, тя е много по-добра. Обича отлежалата ракийка. За това ли? Защото обича отлежалата ракийка. Знаеш ли някой вид за тъща? Не знам. Нито един. Не знам. Тя има ли чувство за хумор, ако разкажеш някакви такива вицове? Страхотно чувство за хумор има, което е много добре, но предпочитам да не разказвам вицове. Все пак не дърпай дявола за опашката. Нали, в ролята на дявола тъщата малко кофти прозвуча. Не, добре, да. Добре, Жорка, колегите изписват това, което е важно и се надявам, наистина е много мило. Надявам се да се... Много благодаря, да ми е жива и здрава тъщата и вашите тъщи да се живи и здрави. Добре, благодаря ти, Жорка. Джуджанка, много е готин, Жор. Много. Аз нямах проблем с слушалката, но исках просто да го извикам тук, защото той се вълнува доста за тази среща на випуска и трябваше да му помогне по някакъв начин. Кажи ти, подготвила ли си ни нещо днес? Да, разбира се. Искаше ми се да поговорим и за Елизабет Тейлър, защото все пак тя получи последните си аплодисменти от публиката, която уважаваше вчера и много я обичаше, разбира се. Искам само да пуснем и снимки с нейни снимки, защото тя беше и една от 7-те от 100-те на 7-мо място. Да, красиви жени. Тя, Криси Петрашкова, също спомена, че Боледова... снимки си намерила различни, защото... Различни, от различните превъплъщения в киното. Знаеш, че тя започва от дете да играе. Всъщност нейният живот е преминал на снимане
снимачната площадка. И само да допълня това, което каза и Криси, през последните 20 години тя е влизала поне 100 пъти в болница за най-различни заболявания, както тя ти каза, болила се с рак на кожата, инсулт след операция за отстраняване на тумор в мозъка и какво ли не. Тук в последните години смениха тазобедрените стави, имаше остеопороза, беше на инвалидна количка. И действително, какво ли не, една изключително борбена жена. Но естествено, освен с страхотните кинороли, с красотата, която е очевидна, Елизабет Тейлър е така емблематична и със своите 8 брака, 2 от които с един и същи мъж, и това е Ричард Бъртън. Тя го среща на снимачната площадка на Клеопатра. Той се слави за един от най-добрите Шекспирови актьори, даже казват, че е втория Лоренс Оливие. И това е, може би, любовната история на целия 20 век. Така че... Много е хубаво. Любов. И знаеш ли, че тя е казала, между другото, че иска да я погребат в Швейцария, където е погребан Ричард Бъртън, когато умира, да. Така че това е една любов за винаги. Той самия преди да умре казва, че те де-факто, въпреки двата си брака и двата си развода, никога не са се разделили. Тази нишка емоционална между тях никога не е прекъсвана. Какво да ти кажа? Може би неуспехите в личния живот се отразяват и на кариерата и съответно тя посяга към чашката. Знаеш, че имаше проблеми с алкохола, лекуваше се в болница за това нещо. Може би затова и стана любимка на таблоидите, не само с, да речем, парфюмите, чието продажби, нейните парфюми, нали, които продажби фърчат до небесата, или пък, примерно, продадената картина на търг, която е нейн портрет от Анди Уорхол за $12,5 милиона. Вижда каква сума става въпрос. Тя е впечатляваща жена, но не е щастлива в реалния си, в личния си живот. Фантастично е. Затова Майкъл Джексън ни беше най-добрият приятел. Дано на едно по-добро място. Ние обаче имаме да съобщим... Да, искам да съобща нещо важно. Екипът на Кафе на нашето предаване обявява следващата седмица, т.е. понеделник сега, който идва, за седмици на реалити проектите на Кафе. Затова ще припомним кои са 10-те реалити проекта в рамките на предаването, които сме направили, и ще се срещнем с участниците в тях. А някои от участниците не успяваме да открием. Да, за съжаление, някои от участниците не успяваме да открием, защото все пак минаха горе-долу 2 години. Си телефони, Затова екипът на предаването ни се обръща с молба към Катя Трифонова-Нанева да ни потърси, ако ни гледа, защото тя беше част, ако си спомниш, от един проект между списание Ева и на Кафе, и тя получи, свързан с възстановяването след операция от рак на гърдата. Така че в края на 2009 година доктор Ники Георгиев и направи такъв жест, той направи бюст. Така че молим Катя да ни пише на имейла на предаването на Кафе maimunka@ntv.bg или пък да звънне на телефон 02 805-05-63. Не знам, мисля, че колегите вече са го изписали това на екрана. Да, изписва се в момента така. И също така търсим да се свържем с Людмила Иванова и Денка Мишкова. Те са от проекта "Отслабни с на кафе". Добре, Джуджанка, реклама и продължаваме след това. Джужанка, да се видим на края на предаването днес. Койна няма да я видим днес. Нищо не се случи с днешното предаване, с това, което бяхме планирани, но пък е хубава развръзката в Сливен. Там вече няма заложници, което е много хубава новина. Койна няма да я видим днес, но пък тя е така добра да изчака. Сега ще запишем това гостуване и всичките изненади, които сме и подготвили. Много любопитни неща има около Койна. И тя е фантастична. Знаеш, че е майка на 3 деца. Актриса, която прави кариера, не спира да играе. 3 деца са от един мъж, с когото продължава да е. За актьор. Да, така че ще запишем това гостуване и зрителите ни ще видят съвсем скоро Койна при нас на кафе. Сега обаче трябва да ви кажем чао до утре точно в 9:15. Желаем ви спокоен ден с Джуджи.